Здравейте! Казвам се Александра Жабонова и днес реших да си поговорим за предстоящото зимно слънцестоене, което ще се случи в сряда на 21 декември, 19 часа и 47 минути българско време. Днес реших да ви дам 10 ритуала, които е подходящо подходящ момент да изпълним в този енергиен период. Зимното слънцестоене бележи астрономическото начало на зимата и това всъщност е най-късият ден в годината с най-дългата нощ. И нека да започваме. Както казах, 10 ритуала. Първият ритуал се прави със свещ или пред камина, ако имате камина. Взимате лист и химикалка и записвате на листчета всичко, от което искате да се освободите. Пускате ги в огъня или ги палите на свеща, като казвате следното. Готов съм да го пусна и позволявам на огъня да го трансформира. Така, значи това беше първият ритуал. Второто нещо, което трябва да направим, е да почистим всичко в дома си и да изхвърлим това, което не ползваме. Това може да са стари дрехи, стари вещи, всичко, от което нямаме нужда, а сме го задържали като вещи, е добре да се изхвърли в този ден. Трето, прегърнете сенките си. Това е третият ритуал. Останете в медитативно състояние и се прегърнете. Отново може да запалите свещ, да сте пред камината. И докато се прегръщате, си повторете. Приемам сенките и давам всичко от себе си. Между другото, на канала може да намерите повече от 50 медитации, които така биха ви паснали. Изберете една от тях, пуснете си я, направете я и изпълнете този трети ритуал. Четвъртото нещо, което можем да направим, е да хапнем нещо, което обичаме. Това е знак, че въпреки, че не сме перфектни, ние обичаме себе си. Пето. Вземете си вана. Петият ритуал е свързан с това да си направим специална вана. Пречистете се с морска сол, като може също така да добавите към ваната следните билки. Имел, бреза или брашлян. Шестият ритуал е ритуал на благодарност за слънчевата светлина и топлина. Отново запалете свещи и направете кратка медитация, в която да благодарите. Между другото, на канала има медитация благодарност, така че в описание на видеото аз ще ви я поставя, за да може да я използвате за този шести ритуал. Просто слушайте медитацията, ако имате нужда, разбира се, и си запалете свещ. Седмият ритуал се нарича, нали, олтар на празника. Какво можем да направим? Съберете шишарки, клонки, сухи листа, горски плодове, всичко, което е свързано с зимата. Пречистваме пространството с градински чай. Хубаво е да запалим златиста, сребърна или жълта свещ. И запишете пред олтара своите намерения. Осмо. Този ритуал е малко по-дълъг. За него ни трябва едно борово клонче, пръчка тамян, един слънчев камък, това е вид хематит, 4 червени свещи, малко огледало, хартия и химикалка с зелено мастило. Този ритуал се изпълнява на двор, ако имате къща. Със свещите се оформя квадрат, огледалото се постави в центъра и слънчевият камък е над огледалото. Палят се свещите и тамяна.
прокарваме боровото клонче по часовниковата стрелка и се поставя на огледалото. Записваме желанията си и ги поставяме под огледалото. И така трябва да ги оставим за 24 часа, след което се изхвърлят свещите и тамяна, кристала, боровото клонче се скриват, а листа се поставя във ваза с цвете, което харесваме. Или до някое наше любимо дърво в двора ни, в градината. Деветият ритуал е малко по-дълъг. За него ще ви трябва свещ, химикал, хартия или тетрадка, по-скоро някакъв лист и чаша с вода. Вземете листа и си отговорете на въпросите. Първи въпрос. Как се чувствахте през последната слънчева година? Втори въпрос. Какво научихте? Трети въпрос. Какво загубихте и за какво скърбите? Четвърти въпрос. Какво спечелихте? Пети въпрос. Кой аспект от себе си искате да освободите, за да дадете място на новото в живота си? Когато се изпълнява този ритуал, е хубаво да сме запалили свещ, след което всичко, което е записано на листа като отговори на въпросите, просто го минете през свеща. Без да го палите, нека просто да мине през пламъка на свеща. Втората част от ритуала, за него ще ни трябва чашата с вода. Поставете водата пред себе си и запишете. Отговорете на следните въпроси. На какво се надявате за себе си през идната година? Втори въпрос. Какво трябва да се роди или прероди? Трети въпрос. Какви са най-съкровенните ви желания за идните дни и месеци? Това може да бъде свързано с работа, с умът ви, с домът, с вашите взаимоотношения. Всичко това, което сте изписали по втората част на ритуала, го поставете. Поставете листа или листчетата, зависи колко са дълги отговорите, под водата, под чашата с вода и след това я изпиете. И десета точка, така да го нарека, или десети ритуал, той идва от българските традиции, това е Игнажден. Този празник символизира раждането на новото. Това е ден за привличане на късмета и плодородието. И на Игнажден има една такава традиция, какъвто е първият гост, такъв ще е късмета. Госта се нарича полазник. Хубаво е да консумираме варено жито, царевица, питка с мая, фасул и вино. Така, това бяха ритуалите, които исках да споделя с вас. Може да си изберете един, може да направите няколко от тях. И нека заедно да поканим слънцето в живота си. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро!